Доктор Бери, днес легендарната птица. И да отидете до лоб тунела. Някой ден сигурно ще покажа как да си хванете Арктикуна. После ще ви покажа покемоните ми и да. Обаче да си взема от покемата. Ще видите какво трябва да си взема. Защото много ще трябва. Много такива покемати. Къде ти бе? Дебел. Това беше врата. Така, както говорих, отиваме до лоб тунела. Нали аз съм го забързал, защото съм се опитал да играя. Сигурно ще правя още такива клипа на Bonfire. Сигурно ще направя и как да си хванете Молтрес, но... Като отидете до лоб тунела, то някъде тук това винаги ме е тук на кристалата си отидете наляво. Ето така мога да ви покажа много прикольно. И нали ви трябва сърф и флай. Поне аз тъй, използвате флай, аз пак флай. Сърф, за да можете да доплувате по водата. Чуете и както винаги, където е такова. Няма да се вярвах в него, защото мисля, че не ми заслужава. И ще покажа също и как може да си изтеглите Bonfire. Влизате тук. Нали... Ребел вземате, защото Ребел е тук много важен. Ребел. Макс Полшенка. Отивате до тук, ловите надясно, ще видите просто. Ти сигурно ще знаеш, че си електрод. И ще покажа сигурно някои читове. Нали, защото аз съм да, и ще покажа и как може да си сладнете Милтво. Защото нали някакъв хора може да не знам как да се отхванат. И за това ще покажа. Yes! Тъндър! Само да кажа, че Тъндър е най-силното светкавично движение. Да го научи. Ей, така. Ще е бе. Ще взема Макс Ревер, за да е по-лесно. Имам един. Той е дето. Чуете тук. Един от тук е електрод. И за съжаление, моите. Както казах, после ще покажа покемонци. Тая игличката е много яка. Thunderstone. Ако някой не знае, с Thunderstone се еволюира Пикачу, обаче на 30 левел или 30 не го еволюирайте, защото трябва първо Пикачу да научи всички негови електрически движения и после Райчо неговите. Обаче аз ви препоръчвам Райчо, защото научава по-добри движения. Което ли бе? Ето го. И Запдос. Така.
Ще използва някой слаб покемон, ако изобщо се носи и някой. Не виждам, че просто так наради го убил. О, ако се хвани с гридбол. Но ето. Мастер Бол има 100 шанс да ви хване покемон. Тъй аз няма да се кача на запуса. Тук не знам къде отиваш. Май излизаш от тук. Така. Сега ще ви покажа малко... Нали? Мисля, че няма смисъл да спирам купа на пауза, за да отида до тук и сега ще стане. Нещо, че ребела ми свърши. Ето, дай не мога да направя. Ще ви покажа разни покемони, откъде да се хванете и така. Ето го Запдоса, бе. Тъй. Сега ще ви покажа колко добър електрически тип е. Твото. Запдос. Да го има. Да. Дрюпек. Не, нямам батерия. Нещо. Сега ще ви покажа моите покемони. Тъй, нов покемон. Тъй. Запдос, Райчо, Вапурион еволюира го Киви с Латекстон, Чаризард, любимия ми покемон, Лапрес, Артекуно. Първият покемон, който си хвана, беше Клафейр. Втория Преймпе, еволюирата форма на Манки. Кадабра еволюирата форма на Абра. Нали, за да еволюира в Абраказан, трябва да го трейднете. Аз не го трейдна. Защото с емулатора, с който играя, не може да се трейдна. Бътърфри, ако искате добър бък тип покемон, може да сванете или Уидъл, или Катърпи. Те еволюират на 4-ти, на 10-ти или беше на 7-ти, 10-ти, не помня много. Драузи, Пиджи, Дъктрил направо си го хванах, Дъктрил. Еволюират форма на... Забравих момент. Екънс, Мистер Майен съм го трейднал, нали, не съм хващал аз, той не може да се хвани това. Арканан го еволюират на 16 лева, нищо, че 40 лева не може, просто ете да е як. Оникс. Ако искате добър гости покемон, може да сванете Герсли, ама ви трябва точилата. Снорлак само абсолютно никъде не може да се офане, само ако имате покефлут и нали там е легнал и не може да се намерите. Венонат май имах от той Сафари зоната, ама той не е от Сафари зоната. Майчо. Ето, Нидорани, Нидорино са от Сафари зоната. Парас също е от Сафари зоната, май. От Сафари зоната. Нали две имам женски и мъжки. Гералас, той им беше първоначалният воден тип. Хитмонли не може да си го хванете. Обаче там, като се биете срещу на един жим, може да изберете между Хитмонли и Хитмончан. Аз избрах Хитмонли. Хитмончан, прилича на момиче. Фирол, той ми беше, нали, първоначалния летящи покемон. Вайлепул. Еволюирата форма на Глум, пък той еволюирата форма на Одиш. Дето дайте ще си го сложа тук.
Аз имам добър електрически тип, тъй че... Нали. Драгонайт, той е много рядък покемон, само в Сафари зоната може да се намеря, но в първата ми или в втората. Значи аз не съм намерила Сафари зоната, аз си го нещо като казино, дето има игри вътре и отстрани има една вратичка, дето може да си купувате, нали, вратът си покемон. И Кабуто беше по сила. И така. Това беше от мен. И до скоро. До следващия път. Чао.